ли, бе? И аз, бе! Не искам от вас, отказвам се! Ще се сетиш! Има много начини да използваш старата сателитна чиния. И само един начин за светкавично, бързи интернет и телевизия. Easy TV Net. Цифрова телевизия с стотици TV канали и HD пакет. Стабилен интернет от 100 мегабита в секунда.